Какво ми се играе? Екзост. Какво се играе на това? Бисквитки. Така, да видим Леона, Аврора, не знам, този го знам. Нямам никаква идея за преподучвам този герой. Сена, виждал съм ти Майкери. Съм Джинкс. Ком правиха магиите между другото. Тръгваме! Тук ще го слова в храста, брат. Може би е парклен рано, защото може да се върне база. Чакайте, дръж са. Той си бездарен, той е направо. Къде е стръгнал, е? Куката минаваше ли през моите? Моя е по-бездарен. Извиняем, моля. Това е той Гяра, не е ли топ-лейнто и момче? По принцип не трябва ли да е? Бих изял всеки един кил. Ма някъде е бездарен, брат. Наистина сигурно по-добре да ги гледам. Събим ли дракон? Какво ще правим? Ай, напред, добре. Добре. Не е много добре. Нали съм дебел, бе, брат. Шилът ми от... Аз да знам колко димиш правят тия хора, да не съм Ванга. Представяш да имах левел. Опа, намериха ма. Почвам да бегам, батя. Той е по-бърз от мене, батя. Нищо. Добра кука, брат. Не знам какво става, когато ме... Проблематично. Момчета, защо не събим? Къде ми е? What is going on, брат? Бяхме 4 в 2. И трябваше да го касна, мая. Добре, Джинкса, защо сега не иска да го бим това? Виждам много яко като беше сам, не мислиш ли? Много набута две. Той не е дължал кука през живота си, брат. Добре, сега ще се пробвам някакси да му бейтна схемичката на това дърво. Респективна кука. Не ходят си. Дали обаче. Като цяло съм дебело, момче. Так. Тук не мога да говоря. Тези битки са много забавни, брат, for no reason в лигата. Примерно, просто for no reason са бим. То няма нищо, никакъв обжектив, нищо няма да се вземе там.
Дървото много дебел за моята фирма. Много е дебел. Много е дебел, много е дебел. What the fuck, брат, какъв е този герой? Къде отиваш едно в две, бе? Аха, той човека и той се хилва, като не видял. И сега ще умреш като куче. Как мога да се фащам за това? Бати тъпата игра, оптимизирана кука ми, брат. Оптимизирана. На някаква умряла статуя се фанах. Умряла статуя. Bro, what are you talking about, man? Ще ни наебат. Или? Hello there. Без да исках убих нещо. Вау! What a player! Видя ли как го фанах? Но това не мога да го фана. Тая игра равна ли е? Или те водят или ние водим? Това не разбирам. Това, че имаме 4 дрейка, не значи ли, че потенциално ние водим въпреки, че нямаме коли? Обясни това болт, какво прави така? 3 за 3. Диматрушан. Диматрушан. Върни се, бе, блешпер! Колите ни пада, бе, дървар. Овче ракета. И няма да го убим, така ли? Добре, браво. Добре, намериха на. Трима умряхме за една секунда. Ние сме с 28 бъфа. Къде искаме да се бием, аз да не знам къде да лордвам. Ако правиш този дракон, даваш им нещо. Екзекют, нали? Тук нас чупка бой. Да. Ти могат ли да го ръднат даунмит? Братиш, набутнат. Постой кафе, Майкъл, колко са бездарни тия хора и падам от така. Този психар. Да, той е идиот. Сапорта ни уби керит. Това ли стана тук що? Сапорта им просто пречка нашото кери. Тут направо го препарирах. Ао. Защо не можем да го убим този брат? Get back, бълъци. Коя полшанка? Тази. Run it down mid. Боже господи, с този герой аз правя трипъл двама. Дабъл, трипъл рампейдж с саппорта, брат. Бати бездарниците. Направо се чувствах добре тая игра. S плюс. Майко мила, имам 40к демидж. Моя джанглър 28. Ай.
Как ще коментираме, че имам повече gold per minute от мидане? И съм втори по gold per minute като саппорт. Защо това изобщо е възможно в тази игра? Искам да се видя Vision, дали ме е била лионата. Била ме е доста. Браво на нея. 30 лорда е сложила.